Здравейте, казвам се Георги Станев. Някои от вас ме познават, други може би не ме познават, но аз искам да ви разкажа как попаднах в християнско служение Време за жътва. Когато Бог промени моя живот, аз разбрах, че Той е много милостив и е много добър. И исках да разкажа всичко това на моите приятели. Аз го разказах. Тогава започнах да търся хора или екип или служение, които ходят и казват на хората, които разказват на хората, които не познават Бог за Него. И всъщност тогава срещнах един приятел, на който няма да кажа името, защото той сега е между вас. Но той ми каза, че има един екип, който ходи по села, по градове и разказва на хората за Бог. И каза, ако искаш ела да видиш. И аз отидох, видях и останах. И всъщност вече повече от 3 години и половина аз съм част от този екип. И искам да кажа, че съм видял много променени животи. Искам да ви кажа, че съм видял много изцелени хора. Искам да ви кажа, че дори моят живот се промени. Аз разбрах, че няма нищо по-важно от това, да бъде спасена човешката душа. Знаете ли, откакто започнах да работя за Бог на пълно работно време, Бог започна повече и повече да ме благославя. Той ми подари прекрасна съпруга, Деница, която ме подкрепя в абсолютно всичко. Заедно с нея решихме да продължим да служим и вече повече от 2 години служим заедно. И ние искам да видим още много променени животи, още много хора, които да бъдат изцелени, още много хора, които да са осъзнали Божията милост. В нашия екип често се напомняме, че дори един човек в ада, това е твърде много.